И тъй като започнахме да си говорим за тия, дето много обичат да пият, обаче малко могат да носят, продължаваме за същите. В едно заведение влиза гражданин. Добър ден! Ако обичате, дайте ми листа да видя какво ме за ядене. Дават му листа и той почва да чете. Пиле печено, пиле фрикасе, пиле с ориз, пиле с домати, пиле с лук, пиле печено. Много пилета, бе. Я ми дайте едно печено пиле от кюстендил. Сервичора отива в кухнята. Абе, един иска печено пиле от кюстендил. Спокойно, бе, дай му едно пиле, но ще разбера откъде е. Донасят му едно печено пиле, нашия бърка в газо, мерише. Това не е от Кюстендил, това е от Стара Загора. Искам от Кюстендил. Връща пилето обратно, бе, то каза, че от Стара Загора, казва, че не е от Кюстендил. Абе, я му занесе едно друго, го на шара и малко, нема разбере. Носят му второ пиле, той пак бърка у газо, пак мерише. Не, това е от Русе. Я искам пиле от Кюстендил. Носят му трето пиле, пак бърка у газо. Това е от Перник. Близо до Кюстендил, ама не от Кюстендил. Тогава един от съседна маса алкохолик, пияница, се обажда. Приятел, моля ми помиришеш газо, да ми кажеш къде живеем, че не мога да се приберем 2 дена.